бъдещето, а сега как пътищата да станат по-безопасни и да се намалят катастрофите. По тази тема се срещнахме с председателя на Автомобилната федерация на България Калоян Станчев. Според него, нужни са закони, които да се спазват и повече полигони, където контролирано да се изпробват мощностите на автомобила. За работата на федерацията в тази посока вижте. Автомобилната федерация е сдружение с нестопанска цел, което е създадено да администрира най-вече автомобилния спорт в България, да го ръководи, да го съобразява спрямо европейските правила, които са поставени от ФИА, нашата международна федерация, и да максимално да се доближава до тях. Целта на федерацията е да вкара максимален брой пилоти или участници, които да са професионалисти, но така ли също и да се ориентира към, доколкото може да се каже, така наречения масов спорт или хора, които са на улицата, да може да ги вкараме в някакви правила, отношения и да могат да мислят какво правят с автомобила и да бъдат едни свестни водачи, нормални водачи, защото всички виждаме какво се случва, особено последните няколко месеца по улицата е пълна, извинение, касатница. Може да се работи върху тази тема, нашите усилия върху това са фокусирани и се опитваме с всичко да помогнем. Участваме в различни инициативи на тази тема, на тази тематика. Опитваме се да обучаваме младите хора и пилоти в това как се управлява автомобила, това да бъдат дисциплинирани, да бъдат хора за пример. И върху тия ситуация, върху тия неща много държиме като федерация. Напоследък, за жалост, все повече време се отнема за възпитанието на един или друг пилот. Което значи, това значи, трябва да се почне на работа от училище, на една ранна възраст, от семейство. Когато семейство така, нали, не генерира едно уважение към преподавател, към полицай, ако щете, като общество и прочие, нас ни е доста трудно да ги превъзпитаме, но с съответните административни мерки, които прилагаме, поне в нашия спорт, мисля, че се справяме. Да, трудно е, да, сложно е, да, трябва много разговори, много беседи, много събеседвания, семинари, но смятам, че при нас правилата са железни и мисля, че това води до някакъвто резултат положителен. А какво се случва в обществото? Как можем именно тези шофьори, които причиняват толкова катастрофи, какво може да се направи, за да се намалят тези инциденти? Трябва законодателни промени на първо време. Трябва държавата да си влезе в ролята. Последните 6-7 години, което наблюдавам така пряко какво се случва, ние налагаме единствено административни наказания. Да, окей, трябва да има наказание, но все пак трябва да се работи върху превенцията. С други думи, трябва да се положат усилия да се даде възможност на тези хора, които искат да изразят своята агресивност, поведение, личностно облага, или как да го кажа, на пътя, да има къде това нещо да го практикуват. Ние в момента държавата нямаме нито едно лицензирано съоръжение, където който иска да си изкара адреналина, да може къде това да нещо го направи. Тук ще отворя една скоба и ще дам един такъв частен пример, защото една от нашите дисциплини е така наречената дисциплина ДРАК. Представлява два автомобила, светофарна уредба, дава старт сама, те стартират, дават максимално газ, вижда се според техниката кой е първи, кой е втори и така нататък. Въпросът защо го споменавам, че когато дойдат на едно такова мероприятие, там всеки един, който се движи по улицата с неговата си кола, може да дойде, съответно трябва да притежава свидетелство за управление и така нататък, може да дойде да се изпробва автомобила, какво може като ускорение на съответната дистанция и така нататък. То се записва всичко, има си времеизмервателна апаратура и там вече може да се види какви са възможности на автомобила, защото сега си купуват младежите един автомобил, и къде да го тесат, излизат на околовръстното или на магистралата и съответно, понеже автомобила им е сериозен в повече случаи над техните възможности, те не знаят какво да правят. Защото автомобила не е само газ и спирачка. В
автомобила е завой, как се спира, кога се спира, спирачката не винаги е най-уместното да се натиска, какви са условията, дали има дъжд, дали има сняг, щете, дали има вятър в завой. Искате са да неща, кажете, които... че са незапознати с възможностите на автомобила и... Абсолютно са незапознати голяма част от хората. Хората, като седнат автомобил, го имат и като оръжие, да не говоря, че си избиват и комплекси, кой защо го засякал и така нататък. Нямат уважение към колегата шофьор, това, което аз забелязвам. Агресивността е навсякъде. Относно високите скорости, вие казахте, че имате така трасе, в което могат да дойдат да изпробват автомобила си. Как обикновеният човек може да стигне до вас и как вие бихте могли да му помогнете в тази насока? Значи, обикновеният човек може да стигне до нас, като се свърже с нас, има достатъчно информация към федерацията как се свърже, може да отиде на съответното трасе да си изпробва автомобила. Къде е то? В София или около София? Пак е около София. На Радомир е едното трасе, другото е съответното летище Бършан, това е край Сливен. Но това го говорим, че са неща, които са епизодични, правят 4 пъти в годината. На нас не трябва кардинално решение на въпроса. И тук говорим за автомобил, който може само да ускорява и до там. И просто да се види колко е силен автомобила. На нас не трябва съоръжение, което и законодателна инициатива, което да се каже млад шофьор до 3 години трябва да кара кола не повече от 100 коли. Иска да се качи, да мине на някакъв тест, обучение и така нататък при съответната ситуация, при съответния полигон. Такива полигони, пак казвам, има навсякъде по Европата. Но в България? Но в България въобще тази дума е да, струва пари, да, тежко е, но в крайна сметка, ако не ме лъжа паметта, имаме над 1000 убити на година по пътищата. Тази загуба, която генерира нашето общество, не може да се калкулира по никакъв начин. Какво мога да им кажа на моите агресивните хора? Да заповядва федерацията, ние ще им посочим начина, по който като имат такова голямо желание да дадат газ, да го направят на съответната контролирана среда. В крайна сметка улицата не е писта и всеки един човешки живот е важен. Би ги поканил този уикенд, имаме на единствената писта в България лицензирана, това е писта Калуяново на Пловдив. Имаме 35 пилоти да дойдат да погледат и ако живот и здраве се запалят, да почнат да състезават при най-добрите, там където нещата се получават. И ако там вече се покажат, че са най-добри, чудесно. Улицата не е място.